Тази вечер в Найнат, последната Диня на Динев, ослепителната Емилия. Един за всички, всички за Топофикация. И Дянков, Божидар и Цецка записват кавър на Оставаме! Климатика и климактериума на ефира. Водещите на Инат, Силвия Драгоева и Марк Оселски. Благодаря ви, благодаря, благодаря! Здравей, народе мой! Здравей ти, Уилма! Моля? Е, как моля? Днес семейство Флинстоун навършват 50 години! Yeah! Честито на Катя и Здравко! Да сте ми живи и здрави! Силве, Силве, имам предвид истинските Флинстоун, бе, Силвенце! Да, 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 да. И абе да бе душ! Шарга! Бро! О, гледайте ги внимателно, гледайте, защото тая зима това ни чака. Първобитен студ, Силве, да. Виж какво, триперболизираш, нали си имаме парно? Да, трипер, да, да. Силве, аз дядо Коледа и в Балайдо не вярвам, пък какво става за Топофикация, бе? А, ето какво прочетох днес. По предложение на депутата Валентин Николов, парното на целия блок ще се спира, ако 50% от живущите в него не са платили сметката за предния отоплителен сезон. Разбираш ли сега? Сега искаш да кажеш, че ако аз си плащам редовно, ще ми спрат парното заради Иванов, който примерно няма пари. Да. Това е стар казармен метод. Заради Иванов всички по 20 лицеви опори. Пъти! Дай! Ро, две! Да. А, може да приложат същия метод и в градския транспорт. Хванат ли Иванов без билече? Целият автобус! Слизай долу, веднага! Слизай, казвай! По този начин едва ли ще принудят Иванов да си плати парното? Най-много съседите да почнат да му пикаят с пощенската кутия или да отглежда кокален червей в гаража му да отглеждат. Или вместо на ребрата на парното да се топлят на ребрата на жена му. Примерно. А Иванов да бъде разпнат на кръст за назидание на всички. И нека който е плащал сметката си всеки път срок, пръв да хвърли радиатор срещу него. Добри министри има на всеки ъгъл. Бойко Борисов. Но земята е кръгла. Галилео Галилей. Народе мой, след 162 незабравими дни, вчера една усмихната жена си хвана здравната пътека. И по пътечката, отида да прави компания на Божидар Нанев, нали? В чест на краткото, но безсмислено министерствуване на Анна Мария Борисова е посветена нашата рядка, но култова рубрика Шорткът. Всичко започна някъде на магистралата. Госпожа Анна Мария Борисова, я намерих там преди Търново на един разклон. Един ден господин Борисов ми се обажда по телефона. Аз даже отначало не можах да схвана. И казва, къде сте? И казвам, ние сме на вилата. И така, близо до вилата се видяхме. И от вилата в съединението прави силата. Никоя болница няма да бъде затворена. Голямо заглавие. Нито един лекар и медицинска сестра няма да остане на улицата. Голямо заглавие. Заклех се. Тя има тежък характер, трудно комутативна. А на мен такъв човек ми трябва. Само ще се усмихвам. Нищо повече. Не. Добре, кажете ми нещо. Аз се смея хубаво. Който пие всяка сутрин 8 литър прясно мляко, той дете ще стане яко. Тя има тежък характер. Аз съм дошла да свърша работа, аз не съм дошла да престоявам. Трудно комутативна. Аз съм също жена на възраст и след години и аз ще имам нужда. Кой ще ме лекува? Е, кой? Ето кой! Колеги, нещо важно имам да ви съобщя, моля така за вашето внимание. Премиера Борисов прие оставката на Анна Мария Борисова като... Министър на здравеопазването. Моята оставка, както и на всеки министър, е винаги в джоба му. И тъй като нямам джоб, тя е в папката ми. Батака в здравеопазването е такъв, че трудно някой може да се оправи. Министър Мирослав Найденов...
Опа! Какво стана? Народе мой, чудите се, какво ще прави сега премиера? Къде ще намери нов здравен министър? Ами как къде? На разклона? Ето ги, вече се оглеждат. Вижте, вижте. А? Обнадеждени от оставката на Борисова, останалите набелязани министри се събраха и записаха следното парче. Оставаме! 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 Ей! Чувате ли? Оставаме! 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 И нищо, че есен. Оставаме! Оставаме! И нищо, че бръкът е пуст. А ние си оставаме, оставаме така. Пред погледа на слънца изпращаме деня и тръгваме на някъде, навярно към дома. Опрулени от вятъра въртим по край брега. А, обаче аз все пак да ти кажа, съм оптимист, че Бойко ще намери пари за здравеопазването. Да, да, да. Още днеска познава ЦСКА Левски в права колонка и готово. Бам! Народе мой, останете с нас до края, защото след малко на диванчето ще чучне една толкова ослепителна блондинка, че аз ще се скрия някъде да си съскам с отзависта. Заради една реклама, в която тя участва, нейното дупе беше обвинено в сексуална дискриминация спрямо жените. Абе, такова дупе, аз лично би го скъсал. Дискриминиране, майде, на. Защо е сърдита на Коцето и в какви отношения е с бащата на яйцето Кокодинев? Ще ни разкаже лично тя, Емилия! Но преди това да видим колко халюциноген трябва да има в един шоколад, за да ти се привиждат крави, подскажещи за фризби. Нейнат продължава след това, Лъжвариша! От няколко месеца ходя на мачове. Ама само на Локо Пловдив. Защото в трибуните седи един русокос ангел, който е спечелил всичко, каквото има за печелене в поп-фолка. Даже и Коко Динев, нали? Някои недобросъвестни журналисти твърдят, че певиците биват два вида. Дини и Диневи. Тя е взела по-малко и от двете. Жената, заради която изгубих девствеността си, с обложка на албум. Най-сексапилното нещо, което познавам. Емилия! Здравей, Емилия! Здрасти! Говори ми! Знаеш, напоследък гледам едни вечерни шоу-програми, така като моето, нали? И като влезе хубава жена, викат, ей, влезе хубава жена и сега ще оглупея. Абе, как така ще оглупееш, бе? Видиш ли хубава жена, я скъсваш. От майтап, от флирт, нали? Случва ли ти се да оглупеят мъжете, като те видят? Ами, случвало ми се, да. Сладката тя. Е, добре, ти какво правиш, като се случи това? Ами карам ги още повече да оглупяват. Оставаш ги да се излагат, а? Да се правят на магарите и се наслаждаваш, така им се подсмихваш. Да. Да, те подвиват ли опашки или напротив започва да настъпват? Ами, в България, да ти кажа честно, мъжете са наистина с голямо самочувствие. И така... О, ма ти практикуваш и в чужбина, така ли? Омайване на глави на мъже и в чужбина. Значи, щом почна от България, сега кой знае къде ще стигне? Имам поглед към мъжете в чужбина, защото от нашите участия, които така са в Европа предимно,
Честно казано, така стъписват се, като ни видят нас фолк певиците и изобщо моите колеги, защото така наистина има много красиви колеги. Абе, знам бе, аз така ви гледам, следя ви развитието, кариерата и аз така вечер не заспивам. Да, гостували са ти някои от красивите колежки? Да, значи като каза някой, сетих за една твоя колежка Десислава, която е от Раднево, също като теб. Може ли си каже, ей, какви певици е раждало и днес Гълъбово? Да, така е. А ти си родена в Гълъбово, си израснала в Раднево? Не, обратно. Родена си в Раднево, израсли в Гълъбово. Точно. Ох, побърках се, замотяви се главата е на мен. Обаче си учила широка лъка, нали? Да. Народно пеене. Народно пеене, да. Защо го изостави това народно пеене, да се прехвърли към едно по-друго пеене? Ах, изоставила съм го. Не съм го изоставила. Изобщо имам честа да записвам така по някоя народна песен. Но в интерес на истината, наистина, за съжаление, фолклора вече не е толкова актуален, колкото беше преди 10, 15, 20 години, когато съм била сега малка. Сега един друг фолклор го измести. За съжаление, да. Народа вече народно не му се слуша, слуша му се друго. Иначе, честно да ти кажа, за мен народната музика е така закърмена съм с нея и обичам да пея така бавни народни песни. На мен ще ми попееш ли? О, разбира се. Какво си ми приготвила за днес? На тебе, ако не ти попея, на кой да попея? О, да, да. Микрофонът ти е тук под моето бюро. Не, вече го все, там съм го оставила. Да, да. Какво сега ще ми изпееш? Чакай сега, аз да си взема моя микрофон тук. Да, твой. Да. Знаеш ли как се държи? Защото има някои колежки, които не знаят как се държи. Ми аз и така да го държа и така се ще запее. Да, я да видим. Добре. Специално за всички... Абе, за най-готиния водещ. О, майко! И за всички, които ни гледат. Данилова мама думаше, Данюле, синко, Данюле, канди сах мама, Санди сах, канди сах мама, Санди сах. О, баштините ядове, от баштините кахари. Да ти кажа, прииска ми се, се казвам Даню. Аз съм Даню. Оба, Дани не се обажда борт. Дани, за една песен да изпеят за мен и ти веднага изкажа. Точно забравих, това беше и за Дани Милев, моля ти се. О, Дани, бе, как къде без Дани? Обаче ми се иска и Коко, много ми се иска Коко да се казвам. Явно това име много привлича. Значи, ако си се чудя, кога ще питам за Коко Динев, е, сега ще питам за Коко Динев. Какво става сега? Вие с Коко заедно ли сте? Аз пък ти мисля, че в едно предаване ще отида и няма да ме питат за него. Ма аз не те питах до сега. Значи, приеми, че си била до сега непопитана. Заедно ли сте, да или не? Ами... Ами... Кой сега до теб заспива, а? Ами... Не знам. Не, как така не знаеш? Не го ли забелязваш, като ляга до теб? О, леле. Значи... Да? Слушам. Аз съм на остри луши и слушам. Бе, гледай. Ами, заедно сме. А, така! Значи аз нямам никакъв шанс, така ли? О, напротив. Пред, сериозно? Пред тебе и пред Коко ще избера тебе. Сериозно? Коко, съжалявам, братле. Значи това до някъде отговаря на следващия ми въпрос, който е зададен от наша будна зрителка, бабата на Поли Генова. Ще я цитирам. Абе,
Какво толкова му харесвате, бе, баби, на този Коко Динев? Кажи сега с теб с какво те спечели лично? С какво ме спечели? Да. Ами, още когато не беше толкова известен и нашумял, ме спечели, така че сега вече ми е малко трудно да отговоря на този въпрос. Ама след като беше спечелил и други? Кои други? Не. Ние от доста време се познаваме, така че преди другите май. Еми, Нелина, Анелия, и други такива пищни мадами с едно име. Да, все красиви жени, да, и все пеещи, наистина. Ами, не знам, така се е случило, смисъл. Не виждам нищо, кой знае какво така пикантно. Аз намирам една връзка, между другото. Кажи. Баба му е била оперна певица, доколкото знам. И явно от дядо му та на него се е предало това влечение към певиците. Леля му. Аз подозирам. Не баба му, леля му. Леля му, ай, леля му и баба, само леля му. Ма ти знаеш много, ей. Е, как няма да знам, нали съм от това семейство. Добре, толкова много клюки плъзнаха из медиите. Как оцелява едно семейство, когато толкова много ги разнасят по жълтите вестници? Ние сме типичният пример, между другото, че по някакъв начин оцеляваме. Ми как оцеляваме? Оцеляваме като съжителстваме заедно, гледаме си детето, излизаме, забавляваме се, ходиме на мачове, всичко, което прави едно нормално младо семейство. Ходиме на почивки, забавляваме се изобщо прекарваме време с малкия. Нормални неща, които сега едва ли трябва да седнем и да четеме вестници, да обръщаме на това какво пишат за мен или за него или за другите колеги. В крайна сметка това е част от нашата професия. Ние няма как да го променим. Значи те много време си го делиха. Една, друга, постоянно се говори, ще успееш ли да го задържиш да остане при тебе този Коко? Не правя нищо специално да задържа който да е било мъж, така че ако, какво значи ако да го искаш... задържа? Аз не съм... Не съм от хората, които ще... Да, деца вика... Ще борят с зъби и ногти заради един мъж. Ако той е решил някъде да отиде, аз нямам нищо против. Ма така бе, да не е магаря да го връзваш. И да го биеш с къмшика. Нали? А, чакай, че се размечтах. А вярно ли е, че Коко преговаря с Стоичков да стане тренер на Локо Пловдив? Я ни издай една спортна новина от зад колизието. За съжаление, Стоичко вече е заед и не можахме, нали, така да осъществиме. Да го убедите? Да. Ей, ами хубаво ще да бъде така малко да... Да, и аз харесвам Христо Стоичков много и щях така да се гордея. Да, аз тебе много те харесвам. Да, чакай, знаеш, добре. Аз мисля, че сме свършили вече. Исках да те питам нещо друго, ще ми попееш ли? Ами... Не мога да не ти изпея още нещо, защото съм ти голяма фенка. А, така. И само заради тебе съм дошла тук на интервю, за да те видя. Много се радвам. Значи така сърцето ми се стапя, като чуя такива неща, а други неща се изпълвам с впечатление и така. А добре, Еми, извиня, мога ли ти викам Еми, като наградите Еми? Разбира се. Добре, ти ми викай Коко, като Коко. Ми викай. За да си свикваме още от сега. Нали? Чакай сега. Ние ако се събираме с тебе, аз как ще ти казвам Коко? Защо да ти казвам Коко? Еми, защото повтаряме едно също нали папагал, откакто съм нали ти видял. Нали него ще го оставям, а пък ще взема да. Тебе. Добре, вика ми Марки. Не, Марко Селски. Марко, нали ще ставаме близки? Марки, ако може Марки. Защо ще ти се лепна като гербова марка, да знаеш? Марки. Добре, сега ти след малко ще ми изпееш едно парче на Ана Стърчи. Не, на Ана Висили беше. Я потренирайте малко с Дани, ако може. Марки, виж сега, понеже за първи път в твоето предаване ще изпея песен, която не е моя и която песен за първи път ще изпея изобщо в ефир. Да поздравя всички мои фенове, защото и аз имам фенове. О, идеално, добре. Потренирайте с Дани, аз да завърша предаването и след малко ще те слушам. Добре, благодаря. Много ти благодаря и аз така. Я да видя обекта на желание и на дискриминация, как ще мине така. Ах, народе мой, още учителя Кузов го е казал. Трябва да се задоволяваме с малки. Извинявайте, да се задоволяваме с малко, нали? Аз обаче няма да съм напълно задоволен, ако не ви направя главите с заглавията, които не ни стигна времето. Милен Цветков ще става татко. Ах, ти мой мунки мръсена. Ти не ви ядат пясъка на Слънчев бряг. Ей, газари, на тия плажи ме в туалетната, бе! Матеос започва обиколка на стадионите в България в търсене на национали. О, германец, ме те нашите национали са в кръчмите, бе, горкия той.
Древна риба изскочи от магистралата. Е, явно Лили Иванова вече е почнала шофьорските курсове. Народе мой! Гледайте ни утре, когато ще ми гостува кръстницата на Аеро Шоколада, певицата, която възпя големия кораб по времето, когато Селин Дион още не беше слязла от гората. Пироманката, която запали в сърцата ни огън от любов и той още не е угаснал. Силвер Нури, или както всички я познаваме, Силвия Кацарова. Ако след мачовете днес сте останали без телевизор, може да ни гледате наживо и в сайта на телевизията Майка. А сега останете с Емилия и парче... Моето парче! Go, baby, go! I can hear my heart breaking as I open the door. I can feel the taste on my face, but like a fire as I look in your eyes. And I know I'm still in love with everything I have, everything you do, everything I feel, everything on you, baby, baby, I'm still in love with everything I have.